Сега продължаваме с репортера ни Бояна Топчийска, която съвсем в унисон с времето и сезона ще ни разкаже как да се опазим от вирусите. Може ли? Основната причина зимата да хващаме вируси и да боледуваме, това е нарушени лигавици в устна-носна кухина и нарушени лигавици в чревната флора. Когато лигавиците в тялото ни са нарушени, при жените влагалище, стомах, черва, нос, уста, реално лигавицата е нарушена и много лесно бактерии, вируси, гъбички минават през тази лигавица и влизат в кръвния поток. И всъщност така става заразяването на нашите тела. Как предпазваме лигавицата, като не позволяваме тя да се разрушава? Да не ядем захар, млечни, да намалим брашната, да мислим примерно какво вдишваме, да няма химикали, цигарения дим примерно, различни по-силни аромати с амини, анини, които са ароматни. Това е за носната лигавица. Когато говорим за уста, да държим хубава устна хигиена. Когато говорим за черва, да внимаваме какво се храним. Дали причинява газове, дали ще причини дисбактериоза, дали храната е добре измита, да се спазват хигиенните навици. Много хора, когато боледуват, казват: хванаме вирус. Истината е, че много рядко ни хващат вируси, по-често ни хващат бактерии и инфекциите, които те причиняват. Например, при децата, както и при възрастни, миналата година основно се въртя хистоплазма, която причинява отток в дроба, причинява задържане на вода и започват секрети и не може да вдишаме дълбоко, както и клепсиелата. При децата много често влиза и мораксела, примерно към ушичките, тръгва към белия дроб, затова правят отити, затова правят ангини. Така че не винаги причината е вирус. През годините виждам, че всъщност храносмилателната система се срива поради наличие на паразити, защото нарушават чревната флора и нарушават лигавиците. От дехидратация, защото когато нямаме достатъчно количество вода, това може да го познаем по кожата. Ако кожата е суха, лигавиците на стомах и черва са нарушени. А когато лигавиците са нарушени, власинките в червата стават по-къси и площта, която обработва нашата храна, става по-малко, което означава ние усвояваме по-малко храна. Когато кожата е суха, може да разберем, че и жлъчка, черен дроб, панкреас не произвеждат храносмилателните ензими. Оттам не може да си смелим храната, втори път не може да усвоим и оттам тялото започва да изпада в дефицити. И оттам сме много по-податливи на вируси, бактерии, инфекции допълнително. Затова е много важно да държим нашата храносмилателна система здрава. Как се случва това нещо? Вече казахме, млечни захар да няма или да се намалят до минимум. Алкохол, ако пием бира, вино, също да се сведат до минимум. Издадахме тайната на нашите зрители преди няколко предавания как да изчистят с чеснова вода и с риган. Ако ни хване вирус или бактерия, веднага го прилагаме. В рамките на втори-трети ден проблема е изчезнал, като тук, когато е вирус или бактерия, ако е в дихателен апарат, може и да дишаме. Слагаме на котлона топла вода да почне да кипи, капим една капка масло от риган и дишаме. А ако е в дихателен апарат, може да добавим и една капка ментово масло. Тогава пък дихателният апарат се изчиства, няма слуз, в която да продължава развитието и растежа на съответния патоген, който е влязъл в лигавицата и много бързо оздравяваме. Ако говорим за масло от риган, задължително припомням, че трябва да пише на него, че е за вътрешен прием, не за външен, за да не изгорим лигавиците. И в този случай може 7 дни да приемаме до 3 пъти на ден по 4 капки под езика. Това е за възрастен. Дозата при деца се дава по една капка 1 или 2 пъти и то над 7 годишна възраст. Под 7 не е добре да им се дава, но могат да правят инхалациите. По този начин защитаваме горе тялото. Ако е вътрешен прием, убиваме съответния вирус или патоген, който е влязъл в чревна флора и не му позволяваме той да се развие. Трябва да се увеличи водата задължително, както казахме. По кожата всеки един може да разбере дали му трябва или не му трябва. И следващото нещо, което е хубаво да се вкарат ензими, сега преди да стартира зимата, пробиотици и някакви мултивитамини. Как се случва това? Взимаме пробиотик. Пробиотика задължително трябва да се вземе преди хранене, а не да се вземе и след това да не се консумира храна. В този случай може да ни навреди. Затова взимаме пробиотик и сядаме да се храним. По време на самото хранене взимаме храносмилателен
храносмилателен ензим. Има най-различни билкови, така че всеки може да намери. Взимаме храносмилателен ензим по време на хранене или след хранене. След което взимаме, хубаво е да се вземат мултивитамини в този сезон, като тези мултивитамини е добре отново да са билкови или натурални, да няма химични съставки вътре в тях, защото те товарят нашето тяло, бъбреци, черен дроб, далак. Ако в даденото хранене няма да взимаме пробиотик, то ензимите ги взимаме първи, а мултивитамините ги взимаме накрая. Като ензими е хубаво да се взимат на всяко основно хранене. Корема започва да се прибира, съответно килограмите започват да намалят, настроението ни се повишава, по-добре усвояваме храната си, свиваме порциите, ще почнем да се наспиваме по-бързо, съня ни ще е по-качествен, по-лесно ще заспиваме. И това са симптоми, които показват, тялото започва да оздравява. Не е нужно да сме болни, за да има оздравителни процеси. И сега имам една препоръка към нашите зрители. Опитайте сутрин да започвате с солена закуска. Това ще ви помогне да спазвате много по-лесно останалите препоръки.